Ние сме мъже и жени. Сред нас майки, дядовци, хора сме. Искаме достоен начин на живот. Нищо повече не искаме. Стойна Карабонев е един от близо 400 работници в Ихтиманския завод за чугунно леене, които остават на улицата. Някои са прекарали целия си живот в комбината. Стойна ни посреща в дома си, който е закупил от завода. Съпругата ми е безработна, при нас са внуци, внучки, оцеляваме. И ако не се получат тия пари, става нищо страшничко с мен и семейството ми. Това са плащания. Толкова вода, банки ни гонят. И колко пари ти дължат на тези, които трябва да получиш? И тук мога да покажа фишово. Имам около 3000 и отгоре. Преди години в завода са работили над 1000 човека. Сега тук ни посреща единствено статуята на Елеара, а в завода са останали на работа няколко човека, които само поддържат системите. От средата на юли Чугунно леене АД е спряло всякаква работа. Причината – от НЕК спрели тока заради неплатени сметки. Работниците обвиняват в ръководството за състоянието, в което са докарани. Задълженията към тях се изчисляват на над 600 000 лева. Човека забавяния на ръка да ни плащат. Днеска ще плати утре по 2, по 3 месеца, дори по 4 месеца забавяха заплатите и ето тук да стигнахме. Не знаем какво ще правим. Има митинг, тук сме. За какво ще правим, не знаем. Семейното положение е такова, че не се издържа. И затова реших да отида на борсата, за да може да ми превеждат някаква сума да издържам семейството си. Ръководството на Чугунно леене АД не беше открито за коментар. Металурзите изпратиха писмо до премиера и главния прокурор, в което разказват за проблемите си. За BTV новините, Асен Иванов.